Значи, тъй като публичното пространство има неяснота относно това дали господин Чопов е запознат с това, че договорът му е прекратен, аз просто... Самия господин Чопов не е запознат. Да. Така твърдите. И аз просто искам да ви запозная с заповед на номер 19 от 10 май 2012 година, с която на основание член 325, алинея 1, точка 8, връзка член 68, алинея 1, точка 4 от кодекса на труда, му е прекратено трудовото правоотношение. А полицаите долу ли са? Кога е заповедта? Не. Заповедта е от кмета на общината. Значи, това не ми е връчено такава заповед. Освен това имам копие, когато тук е записано, че при двама свидетели вие сте отказали отказ при връчване на 14 май. Много ви моля да не снимате. Не снимайте, защото това е все пак заповед. Просто ето. Отказ при връчване, така? Не е верно. Това са поредните документи. Това са поредните документи, които не са издадени от вас и вие размахвате в публичното пространство. Тази заповед ще я приема, ако ми я връчи кмета на общината, от когото е издадена. Господин Чопов, тук пише, че сте отказали. Аз съм... Не е отказал. Просто съм длъжна да взема работно място, на което може да завърши тази заповед. Аз не познавам текста на тази заповед. Ами как ще я познавате? Отказал, значи, че съм се запознал с нея, съм отказал да я приема. Добре. Аз просто исках да внеса яснота, че такава заповед има. Благодаря. И също да кажа, че всеки документ на общината, всяка заповед, понеже е публична институция, е публичен документ и всеки от вас и колегите всъщност могат да отидат да си го вземат. Всеки един може да отиде да поиска копия на тази заповед, съгласно закона за достъп на информация. Да, разбира се, аз също ще поискам. Аз също ще поискам копия от тази заповед. Не копия, а заповедта да ми бъде връчена или поне да ми бъде дадена, за да мога в законовия срок да я обжалвам. Аз така казвам на журналисти, че биха могли да отидат да се поискат не към вас. Да, добре.